7 януари е денят, в който църквата прославя името на свети Йоан Кръстител. На същия ден българският народ шумно празнува Иванов ден. Достойно е Йоан е наричан пророк и предтеча, защото предрича идването на Исус Христос. Той носи и името Кръстител, защото извършва светото кръщение на Божия син на река Йордан. От дълбока древност Светата църква е отредила за възпоменание на Кръстителя следващия ден след Йорданското богоявление. Този ден е наречен Негов събор, защото на това богослужебно тържество всички вярващи са призовани да се съберат за молитва на прослава на този най-голям между родените от жени – Божи пророк и праведник. Паметта му се чества няколко пъти през годината, но най-тържествено се празнува на 7 януари. Споменът за праведника е с похвали, а на тебе, предтечо, е достатъчно свидетелството на Господа. Защото наистина ти се показа най-честит от пророците, понеже се удостои да кръстиш в струите проповядвания. Затова, като пострада с радост за истината, благовести на тези, които бяха в ада, явили се в плът Бог, който взема върху си греховете на света и ни дава велика милост. Добра среща, уважаеми зрители! И в днешния празничен ден предаването Да сме живи, да сме здрави е с вас, за да отбележим заедно денят на свети Йоан Кръстител. В фолклорната част от срещата ни предстои да се потопим в атмосферата на народния празник Иванов ден. Останете с нас! В миналия брой на Да сме живи, да сме здрави ви разказахме за Йорданов ден и обредите, свързани с водата, изпълнявани на този празник. Веднага трябва да ви кажа, че и на Иванов ден обредното къпане за здраве продължава. В някои райони на страната то дори е по-характерно за този ден. Навсякъде обредът е за младоженците, като действието се извършва от кума или девера. Затова окъпването се разглежда от етнографите като елемент от след сватбените обичаи, с който се затваря широкият кръг на сватбената обредност. Абре Иване, абре Иване, ени че вино, тели че рино, не риконя, не риконя, по поляната, по голямата. Аз ето зная, знае, познавам, защо го ериш, защо го ериш, за мою вене, мене, стози ми вене.
който го вземи, да го не носи, да го не носи. Подъж по вятър, подъж по вятър, подъж по вятър, подъж по вятър. Иванов ден има наистина богата обредност, свързана с водата. Чуйте кой още бива къпан за здраве на този ден. Ергените къпят момите. Къпят се и младите мъже, и именниците. В Югозападна България къпят младоженките и малките момиченца на възраст до една година. Обредното къпане включва и разменянето на подаръци, както и гостувания и празнична трапеза. Днес ще ви покажем обичая Иванови вълчуги. Той се изпълнява в павликенското село Карайсен. Всички се събират около голямата чешма в края на селото и празникът започва. Иванови влачуги е предадено от дълбока древност. На този ден, на Иванов ден, са се къпили младоженците, които са се венчали през зимните месеци, преди Иванов ден, с музика, обикновено гайда, кавал, се извеждат младоженците от дома им, водят се до най-близката чешма или геран, полива им се, като се нарича за здраве, да са живи, да са здрави, да са добра отмяна на родителите си. Ако младоженица е Иван, още по-добре. Но обикновено, като приближат чешмата или герана, младоженица започва да се дърпа назад. Другите ергени и моми едва ли не го влачат към солнарите. И затова се наричат Иванови влачуги. След тяхното окъпване така ритуално, започват да се дърпат и другите моми и ергени, настъпва една веселба. Да разбирам ли, че цялото село може да участва? Да, цялото село може да участва. По-възрастните по-скоро гледат отстрани, докато младите се дърпат, се къпят и така се веселят. Много именици ли има във вашето село? Среща ли се името Иван? Ами да, много често се среща името Иван в Карайсен и производните на Иван, като Ивайло, Иво, макар че Георги е по-често срещано името от Иван, но и ивановците не са малко. Кой е автор на сценария, защото вие пресъздавате този обичай? Да, ами през 1986 година на Копривщица 86 под ръководството на Марийка Димитрова, която е била художествен ръководител на този състав за изворен фолклор, читалищен секретар е била Йорданка Енчева, се е пресъздал този обичай. Наградени са с 8 златни медала на Копривщица и от тогава до сега празника винаги се чества на Иванов ден. Поддържаме традицията, макар и вече създава да е обновен, но въпреки всичко ние продължаваме да пресъздаваме този народен обичай. Тоест, правите го не само сценично, когато имате участие някъде, но и тук в селото на самия да, Иванов ден. Да, винаги, всяка година на Иванов ден, на чешмата, отиваме наживо, пресъздаваме този обичай. Имаме си традиционни булка и младоженец. Които си знаят ролите. Да, те си знаят ролите, окъпваме ги за здраве, наричаме, благославяме и започваме да къпим и другите моми и ергени. Тази чешма е един от символите на селото. Каква е нейната история? Знам, че се казва срещна чешма, може би защото е така насреща в баира. Построена от жителите на селото, за да се използва за пране, за вода, да запиене водата. Хайде, сега едно хубаво пожелание към ивановците, имениците на Иванов ден. Ами на всички ивановци и иванки да са живи, да са здрави, да са много добра отмяна на своите родители, в къщната работа жените, в полската работа мъжете. И да им върви като по вода. Да, да им върви като по вода. Днес е Иванов ден, но ще дойдат да вида дали е чиста късмета. Всичко беше мръсно, кой дошъл на младите бяхкорото, на Ивана. Не може да разбира кой дошъл тук да чисти. Кино, не трябва да все пак да подценяваме младите. Младите се знаят работата, задълженията. Няма грешка от тях. Радвам се, що не те
Ами сега почват да идат да ги посрещим. Добре, да ги посрещим. Добър ден. Добър ден, добре дошли. Малко закъснява тя, ама... Не сме закъснели. Да ти обадам за кога закъсня. Чакал тя лъщина, гоните из кошарата да фанат и големият пуяк, за да направи една убава чурба, нали имам Иванка, Иванчо. От тубал го сложи го да ври, като направи на убавата чурба, търса яца да го подбъркам. Георги завикал на портката, весела, подбърка ли чурбата, ма? А пак сега си викал, ам да дода. А пак вечера да дойш, като застъп малките, като отидат всичките. Тога ще видиш сега, за ти типа. Много убав там е. Сега идват и другите, те те са малко по-млади. Добър ден! Добър ден, добре дошли! Мале, па закъснял, като съм ги наредила 5-6 дича, съдет да ги нагласа, днеска е празник Иванов ден. Па има половината са Иванка, Иванчо и Виолинка, дали трябва да направят галач, децата от училището да ги поканим да додат да се ят на днеска по случая Иванов ден. Малко позакъснявам, а нищо. Ти се случая. Аз да видите лето. Вчера Йорданов ден, днес Иванов ден. Ще народ твоето срещам. Ви че сте оправдание, ма нищо. Тя се поуспава. Зато и не че много работа. Малко за поуспава. Тома, не, ние сме готови. И сега идат момите и ергеници, и младоженците, и те готови. Вече са се нагласили. Ето ги момите и ергеници идат. Айде, идат. Айде, идат. Айде, идат. Айде, идат. Айде, идат. Айде! Ето, тук са убави! Най-убави! Добър ден! Добър ден! Добър ден! Айде, айде да се! Давай сега, подъжи се гласи! Няма сега, гнете на пълнете купите с вода, и да бъдам дома да ги къпи! Топла ли водата? Те са ергеники! Топла, топла! Вчера на Иванов ден! Беше замръзнало всичко! Прясна вода да ви налея! Айде, свекара да вари да взема младоженците! Яна ли ги виж, готови ли са? Айде, ходиш да сам, да ви са Я изиграйте на урод, докато дойдат младоженците, като да порадвам и не на вас. Мале, уроли? Не, на ръчетата да изиграем, а? Айде, ви ще дейте, па ти ще играем. Да ме залейте, няма. Аз па се залей, ай. Айде, ще мали от моите кратунка малко. Има мамо, кука с мама. Добре дошли! Добре дошъл, сине! Добре дошъл, смайл! Добре заварила! Сега баба ти полеги, да се не звити здрав на най-обалия ден и бабов ден! Ще ми вече устаряваме, да се надяваме на вас! Айде, Ване, да ми се избърши! Айде, Бог, ела на тина да полеги! Какво храптото чакай тебе! Мерси, мале, мерси! Да не народиш много бебита! Сега има много работа! Трактори, комбайни! Карай, какво доби! Унитка мъчета, всичко работа ето на сините! Дай Боже, мале! Дай Боже! Дай Боже!
Ерденка, Ерденка, я думаю, да, что поклоните. Ади, дай тука тази. Елена, на папа. О, дай да ги полезем. Жива и здрава, дълги години. Да ви е дошла само. Е, да ги шеташ. Да ги дайте и пипка. Да ги дайте, да ги Айде, младоженци, да ви се роди момченци. Григоро, гледате. На кръста му на фарка, пръка му медната фарка. Да ходи по тъмни земници, по кални прагища. Да тича по нермалки му ми, като баща си на млади години. Амин. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Дай Боже, здраве и здраве на уроки. Продължаваме с разказа за традициите, изпълнявани на Иванов ден. В народните представи Свети Иван е покровител на кумството и побратимството. Ето защо на Иванов ден е обичай да се ходи на гости у кумовете. Кумците носят крава и месо, вино. Прави се обща трапеза, а тя винаги предопределя много веселие и добро настроение. Иванов ден бележи и края на периода, в който по домовете обикалят маскирани дружини. На същия ден приключва и пълния цикъл на обичая коледуване. Чуйте как! В някои райони на страната коледарите отвеждат тържествено царя на селската чешма и го окъпват. След това той устройва угощение, на което присъстват и маскирани като мечка, невеста и арапи мъже. Накрая всички излизат на празнично хоро.
Ето така умеят да се веселят българите. Настъпи минутката за нашата народна загадка. Време е да ви я припомня. Ето я и нея. Денят, в който прабългарите са изпращали старата и са посрещали новата година, е наричан Единак. Коя е датата? Отговорите ви на загадката за месец януари очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на януари.
Иванов ден е най-празнуваният имен ден в България. Причината са хилядите българи с името Иван и производните му. Иван е българско мъжко име, произлиза от Йоан, което означава благодат Божия. Днес повод да почерпят имат освен Иван и Ивана, също и хората с произлизащите от Иван имена. Ивайло, Ивайла, Иво и Ива. Разбира се и други. Да не забравяме и Калоян, чието име се превежда като хубав Иван. По тази причина телевизионния екип на студио Еврофолк честити имения ден на своя директор Калоян Николов, както и на колегите Евангелина Ангелова и Ивалин Станев. На здраве и хубав празник на всички!